Ето последната къща, която ще гледаме. Мисля, че доста ще ви хареса. Ето я. Това е коридора. Тук е кухнята с малка масичка. И това е спалнята. Вау! Доста е готина. Ще я купите ли? Как мислите? Да, мисля, че искаме да я взема всъщност. Добре, хайде да подпишем документите. В този случай. Заповядайте. Гледайте. Ами, този дом е вече ваш. Благодаря ви. Аз ще изходя. Довиждане. Чао. Ще да спа. Ми. Ми. Какво да правя днес? Май ще се запозна с съседите. Торта ли виждам? Държа толкова вкусна. Па има някой вкъщи. Аз съм новия ви съсед, преместих се вчера. Аз за къща до вас. Гладни ли сте? Направил съм торта. Да. Направо ме вчетохте оба. А вие запознавали ли си с другия съсед? Не съм още. Не искате да отидем заедно? Добре. Преди това, може би номера ви. О, да, разбира се. Гледайте. Хайде, тръгваме. Не тази къща, там никой не живее. Гледайте ме, натам сме. Добре. Идвам секунда, само. Здрасти. Кой е Здравейте. този? Аз съм новия ви съсед, преместих се в тази къща. Искате ли да влезете? Ако искате. Служете си пантофи. Първо. Има ли значение какви? Не, няма. Добре. Може да седнете ето тук. Какво ми води в дупе, Сити? И чувам, че хората са много добри и също ми харесва гората около града. Много е красива. Да, доста е хубаво. Вие знаете ли какво се е случило с собствениците на онази къща? До вас. Ами... Собственикът ти изчезна преди доста време и от тогава си е така. Ясно. Да, има малко пица, ако сте гладни. Да, Ето, ние сме гладни. секунда само. Къде ви е тоалетната? Нямаме тоалетна. Значи зад къщата. Добре. Тъпи листа. За трябва да се нахраня с пицата. Къде е съседката? Ами имаше малко работа. Трябваше да се ходи. Но пицата ти е готова. Ето. Добре. Ням. Че вкусна. Много ми хареса. Но самия рецепт е. Някой път трябва да ме научите.
Добре, аз имам работа. Да, без това стана късно. Хайде, А, довиждане. довиждане, ще се видим. Проверя съседката дали трябва помощ. Ехо, има ли някой вкъщи? Вот, включено е. О, здравей, че? Стата не е прибрана. Няма никой. Сигурно има някой горе. Сигурно е отишла на разходка. Така като се замисля, не съм си гледал почтата, от когато съм дошъл. Има стар вестник. Ще го прочета преди да си легна. Стар вестник. Все още няма следа от Лиля Петуния или Кака Пиждрис. Също така има още един изчезнал човек, че на 15 години. Ако намерихте улики и обадете се на номер 067. Сигурно са го намерили. Това доста стара вестник излиза. Ще го върна. Айде. Бягам си. Аз забравях да го върна чехлите на съседът. Ще учи да му ги върна. Надявам се да не ми се ядоса. Ехо, има ли някой вкъщи? И тук е отключено. Съсед... Съседки? Това вие ли сте? Къде? Да, аз съм за тази стена. Какво? Как сте влезли там? Създава ми отвори тази малка стаечка, ме накара да отида вътре. Защо? Прича ми на обиец, так гледам кръв. Скелет! Сигурно ли сте? О, не. Да? Как трябва да ви изкарам? Той отвори вратата с една ръчка, а не знам къде се намира. Добре, ще я потърся. Сега идвам. Моля ви, чакайте. Моля ви, върви. Не, това е просто касета. Това за чичовци. Какво е това място? Кръв! Не. Меч! Свинско и... Накъде вали? Надява ми помогне. Това е хората от... И пантоф... Това са хората от вестник... Не мога сега да мисля, просто трябва да спася. Някъде не мога. Мисля, че открих това ли? Благодаря се, бе. Бързо, трябва да бягаме. Не. Си имаме тук. Бързо, бягай! Вземи. Бързо! На тук! Давай! Тук. Трябва да цена този меч. Тихо, съседки, тук. Къде сте? Тук, съседки. Не! Бързо! Към съседското село, бързо! Ще трябва да се обадим на полицията. Този човек е луд!